Тарикат не ставаш, тарикат се раждаш. Няма да завиждате на Асен, колкото и да го копирате, няма шанс да го достигнете. Той е оригиналът, който го мрази само под краката му долази, който му от Гоце Делчев. За 100 човека, който му завижда, хич да не вижда. Асен е много, Аудито Quattro е много силно, най-хубавата бърза кола кара само Асен. Тариката специално само за Асен. Калашника от Кремиковци. Тарикат не ставаш, тарикат се раждаш. Няма да завиждате на Асен, колкото и да го копирате, няма шанс да го достигнете. Той е оригиналът, който го мрази само под краката му долази, който му завижда.